с Gamer. Днес ще направим обзор кои са топ 5 епик карти. Днес започваме класацията с първата епик карта, която за мен аз ще сложа като първа епик карта Witch. Нека да видим Witch в действие и защо според мен е първа. Така. Да видим дали някой тук почва Witch. Ето, Witch. Това не е лош така. Така, започваме да видим. Така. Ето го Witch, скоро ще го пусна, сигурен съм. Време е за Witch. Сега ще... О, вижте. Тя пуска 3 скелетчета, но мисля, че бяха на 7 секунди, ако не се лъжа. Така. Продължаваме нашата класация и стигаме до ПК-та. Не ПК-та, обърках ви, извинете много. Тоест ПК-та. ПК-та има много взима, особено на първи левел. Взима 510 демидж. Нека да видим ПК в действие. Едва ли ще срещнем, така че нека сме на 4-та арена. Виждаме мини ПК. Тази битка може би ще гледаме по-лесле. Още не сме видяли ПК. Нека ви покажа една от моите битки тогава. Аз мисля, че ползвах ПК скоро в моите декове. Само ще видим дали ще успея да намеря. Ето. Не можем да го гледаме. Добре, нека да намерим отново, да търсим. Ще намерим, сигурен съм. ПК. Ето го ПК-то на първи левел, нека да гледаме. В момента мисля, че ще пусна ПК плюс мини ПК. Това също е много добра, но има много. Да видим сега. Така. ПК-то много бавно се движи. Нека да видим колко взима на удар наистина. Ето че виждаме принц. Така, вижте сега колко взима една ПК на удар. Сега ще видите. Вау, това наистина е добра карта. Стигаме до трета позиция. Днес трета позиция ние ще дадем на Мирара. Защото наистина това не е лоша карта. Да видим сега. Мирар. Трябва да има тук с Мирар. Бързо ще намерим, сигурно съм. Ето, Мирар. Да видим кой има Мирар. Яхте ли какво направи Мирара? Направо го отрепа. Стигаме до втората ни позиция за днес. Втората ни позиция за днес е наистина много силна. Това е Бойлера. Нека видим Бойлер в действие. Наистина, това наистина е много добра карта. Да видим Бойлер. Някой не ползва ли Бойлер? Защо не виждам Бойлер? Би трябвало доста хора да го имат, защото все пак не е чак толкова трудно се спечели. Не, няма Бойлер. Да видим малко по-надолу. Хайде Бойлерче. Къде си? Търсим Бойлера. Ето битка с Бойлер. Предпоследната почти.
става? Скоро ще видим болера в действие. Грейвярд, страхотно. Но искам да видим болера в действие. Хайде, болер. Ето в момента ще пусна болера. Има доста живот, но ето, че умря. И преминава към нашата първа епик карта. Да си изненадате на коя арена видях битка, която я има. Нашата епик карта е Executioner. Сега ще видите и защо. И после ще ви пуснем една битка, на която наистина ще се насладите. Може би съм я подминал. Я е нагоре. Така. Ето тази битка. Имаме... Гледайте какви карти срещу какви. Така, време е да видим екзекюшенъра. Ето го екзекюшенъра! Имаме и Гоблин Ганг, както виждаме. Вижте колко много живот взима. Така. Ще ви оставим битката, за да може да се насладите на тази наистина невероятна битка, сигурен съм. И май вече няма да виждаме пускане на карти. И ето, че битката явно свърши. Охо, наистина много добра битка. Явно виждате. Благодаря, че бяхте с Precious Gamer. И не забравяйте subscribe и се наслаждавайте на нашите видео.